Симеон Рафаилов, популярен още като Мони Пушката, постави началото на култовата рок-ска група Обратен ефект през далечната 1986-та. Тогава те се казват Electric Shock. Първите им два албума са англоязични, а стилът е траш. 12 години след основаването им те се преименуват на Обратен ефект. Това име явно им носи успех, защото бързо започват да набират популярност, а и вече пеят на български език. След известни маневри в състава на бандата Обратен ефект, в крайна сметка остават Николай Попов в вокал, Яко Доросиев, бас, Симон Рафаилов в барабани и Драго Мънзов в китара. Моля ви, мадам, за Марчето, Карагьоз и Белите могат да скачат, това са само част от пъстрите творчески начинания на бандата. Момчетата издават албумите Ефектен обрат през 2000-та година, Вярвайте ни през 2001-та, поне да ви го кажа през 2002-та и Направо ще и бия шута през 2007-та. Сред най-култовите парчета в българския рок се нарежда и забавното Моля ви, мадам, което преди близо 10 години е сред номинираните за приза Най-противна песен. Все пак, първото място грабва друга група, но Моля ви, мадам, остава в главите на феновете, които до днешни дни продължават да я припяват. Обратен ефект са ветерани на българската рок-сцена с повече от 20 години музикален опит зад гърба си. Забавни, весели и позитивни, такива са те и така са известни. Силно се надяваме да продължаваме да ги виждаме на сцена все по-често с дигнати тежки чаши в тяхна чест.